Никога няма да сте прекалено напреднала за тези 3 основни упражнения. Минаха почти 2 години откакто родих и все още ги изпълнявам няколко пъти седмично, дори само за по няколко минути. Защо? Защото състоянието след раждане е завинаги. Фокусът върху прости движения и активирането на вътрешната ни коремна стена е чудесен начин да поддържаме функцията на тазовото дъно и вътрешните мускули на корема, така нареченото ядро. Упражненията увеличават активацията на ядрото, ако използвате дишането, за да свържете цялото си тяло. Ако ви е трудно да ангажирате тазовото си дъно при издишане, стискайте йога блок или малка възглавница между краката. Като използвате вътрешните мускули на бедрата, абдукторите могат да стимулират мускулите на тазовото дъно да възвърнат силата и контрола си. Не забравяйте да отпуснете вътрешната част на бедрата, коремните мускули и тазовото дъно при издишане. Състоянието след раждане е завинаги. След като сте родила, тялото ви никога няма да бъде същото. Но това не е нещо лошо, не е задължително тялото ви да изглежда по-лошо от преди. Всъщност може да изглежда много по-добре. Ако имаш нужда от промяна, запиши се за моето предизвикателство за след раждане от линка в профила.